13 400 туристи са посетили комплекс Създатели на българската държава до края на месец юли тази година. Около 10 900 от тях са българи, съобщиха от Общинското предприятие по туризъм. Ръста фактически на българските туристи е с около 140 души повече, а тези на чужденците около 138 души по-малко. Но все още има време, август месец не е приключил, освен това предстои един много топъл и интензивен месец, говоря за септември, така че до края на годината най-вероятно броя на туристите ще бъде също много по-голям. Монументът, разположен на територията на природен парк Шуменско плато, е и предпочитано място за сватбени тържества. През тази година повече двойки са избрали да сключат граждански брак в ритуалната зала на информационния център. Само за този месец, например, август, имаме около 30 записани сватби. Теодора Димитрова добави, че се очакват топли месеци и до края на годината броят на туристите и сватбите ще се увеличи.